Добре. Чакай да спра Virtual камера. Хора, буквално пак се върна в Hogwarts Legacy, където се опитах да направя видео и едва не ме видя. Едва не направих. Почти направих face review, което не искам да го направя. Ако стигнем 1 милион сабскрайбъра, ще направя face review. Да, между другото забравих да кажа нещо. Че тук направихме много готино място. Добре, хор. Разглед. Котей ще видим. Fish from Dark Wizards. Добре, само между другото в миналото Hogwarts Legacy видео успях да взема поне 20 Wigger с Potion, така че колкото повече samples, толкова по-добре. Сега без да използвам Protego. Забравих как се да... Забравих така се даш. Значи, дали... забравих да ви кажа чаленджа какъв е всъщност. Трябва да направя аватар близо до как изглеждам в реалния живот. Това ще е трудно. Добре. За сега. Значи аз съм имал същия haircut. Имал съм същата прическа. I had the same haircut. Добре, за сега ще изглеждаме по този начин. Ще трябва да лютна наоколо и да потърся за дрехи, които приличат на моите. Което знаете какво ще правим. Отиваме в Hogsmeade и отиваме в... чекайте, къде е? Гарвам, ето ще отиваме. И сега, целта ни е да намерим дрехи, които са в близост, каквито нося в реалния живот. В момента не нося такива дрехи, но има подобни пижами. Сега трябва да намеря някакъв с дрехи. Това ли е? Това е за напитки? Не ми трябва това. Добре, все пак да разгледам къде съм. Аз трябва да съм... Какво правя? Добре, сега трябва да мина от тук. И моля минам по-бързо. Окей, само да правя нещо. Подминах мястото. Я стига. Къде? Не ви това. Have a look around. No touching if you have sticky fingers. Имам предостатъчно койнове. Добре, имам такива. You won't be disappointed. That's a Gladrak's promise. Имам такива между другото. Един път... Expect you have a sharp eye for fashion. Значи, само да кажа, че аз един път си бях направил такива дрехи. Изглеждам брутално. Stop by whenever you're about. Добре, само да разгледам... Трябва ми колк някакъв. Expect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Спокойно ще, приятелю. Дай, ще сетна waypoint. Добре, ще сетна waypoint до това място. Така че да знам Така че като се телепортирам на флюк... Да, между другото имам подобни такива дрехи в реалния живот. Подобни... Котка, нека я погаля. Имам подобни дрехи в реалния живот. Един път си бях направил такъв костюм с двата колана, всичко това съм го направил. Един път бях направил такъв брутален костюм. Ама с малко по-различни цветове. Имам същата прическа. Добре,
когато бях на поне на 7 години бях направил този костюм. Сега трябва да намеря честове с коинове. Трябва ми такъв. Трябва ми такова. Cox and Rolls, окей, коинове. Нека набързо отида да видя какво е. Да разгледам набързо. И значи ще направим само един квест с този аутфит. После го връщам към нормалния аутфит. Значи това ви е най-големия шанс да познаете как изглеждам в реалния живот. Даже може би на Face Reveal ще се опитам да направя същия костюм. На металото и всичко, което имам. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from here, so take your time. I'd say that looks as if it was made for you. Ама нямам такова. Но имам черен шал. Което е добро? Те са добрите ми. I'd say that looks as if it was made for you. Да, между другото имам такъв шал. Буквално същия шал имам. Сега трябва да намеря ръкавици. Нито едни от тях са близо до моите. Suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever Да, you're ще about. махнал съм си ръкавиците, защото нямам такива ръкавици. Окей, наистина без ръкавици. Но със сигурност ще намеря още малко коин за един такъв кейп. Само да потърся кой е перфектният кейп за мен. Да, ето го. Before you ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly, you'll have to work it out for yourself. I 134. suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Добре, разбрах. Приятел, нека навързи сет на waypoint към неговия магазин, така че да знам къде е. Много съм започнал да игра Hogwarts Legacy и на други игри, които съм играл от Epic Games Launcher, съм им забрал контролите, защото от един месец някъде играя Hogwarts Legacy. Аз не искам да ходя на там, търся честове. Добре, сега трябва да намеря... не. Добре, може ли да намеря добър чест? Най-сетне. Аз мисля, че съм се сетил коя игра да играя и да ми е следващата поредица в този канал. За сега. Значи един път верно бях направил такъв костюм с дрехите си. Така че може би като правя, ама беше различни цветове. Имах... I know what that means. Merlin trial. Приличат ми на дънки и готини бутони. Какво е това? Какво направи това? Confringo! Incendio. Окей, нищо не става. Мун... И така... Мунстоун! Кристалния камък! Найс! Нека да правим така. Брум! Значи... Не знам какво е това място, но не ме напада. Добре, аз кой левел съм всъщност? Да. Imperial Mastery. Чакайте, само да разгледам Dark Arts, какво чакам. Добре, за сега Dark Arts-овете ми са доста... Не, сприя се... Окей. По някакъв начин ленднах това, да вземем 3 moons. Това е доста. Сега трябва да
Protego! Взема брума, защото не искам да си губя времето. Не. Не. Не сте ме видяли, просто се съм помислили така. Дей се тя малко ме дразни, между другото как шумят само. Добре, аз все пак ще потърся наоколо. Добре, не ми пука за този серий. Окей. Само да се разгледам. Аз се опитвах да направя уния анимейшн за Get Out. Остави за този анимейшн, просто искам да направя видеото. Добре. Всъщност ще ви кажа как всъщност рекордвам през компютър. Използвам OBS Studio. Той се инсталира през Google, само казвам. Мисля, че има и други приложения, които всъщност се записват. Повечето ютубери, които гледам, всъщност използват такива неща. Такива използват OBS Studio. Защо? Merlin Trial. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Няма да се заяждам с това нещо със сигурност. Искам да мина набързо я. Какво? Добре. Нека да знам. Какво ще стане, ако започна на клон? Ще стане ли нещо лошо? Аз имам 20 Wegerwall Potion, няма нищо да ми стане. Как помните в миналото вие бях направил експеримент? Бях взел много такива цветя и използвах. Взех 20 Wegerwall Potions. Добре, нека да полетя наоколо. И започва да се движа. Окей, значи ми трябва доста честове. Така че ето ще лен набързо. Бап! Лених се на мен right now. Аз каснах. Ей! Добре, ето така виждам някакво Слизерин, Hufflepuff. Някой Грифин да лети! Фудът Левиоса. Добре, сега трябва да... Защото изглежда точно по същия начин, имам също такова подобно, само трябва да намеря такова късно, не знам как успях да го направя. Успях да използвам някакво като на метала и така си го вързах. Също два клана на крака, имам същия костюм, имал съм такава прическа. Аз в момента съм, мисля, че подобна на нея. В момента съм с такава подобна прическа. Сега търсиме... Окей, за съжаление... I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Добре, може да потърся малко от тях. Ама... Времето е 34 coins. Окей, сега ми трябва точно малко и мога да взема шала. Ой, изглеждам accurate. Като... както изглеждам в реалния живот. Сега, знаете ли защо всъщност съм се кръсил Даймонд? Много харесвам диамантите и сини ми е любимия цвет по това. Окей, това не си казах, че за какво става. Да, точно, какво ще да стане. Сега трябва да бърза надолу. Добре, бъркан съм къде? Окей, не знам защо изобщо трябваше ревю на тези. Значи... Защо? За какво го направи? Защо стълбите ме качват толкова нагоре и изходгоре? Само да разгледам на бързо нещо.
Толкова висок ли? А, какво е това място? Чакайте малко. Какво е това? Confringo! Су! Стига. Окей. Нека aim на Екио. Accio! Айде, зего! Окей, сега. Не, благодаря. Добре, би ли ми дал просто да се кача на... Окей, да се кача нагоре. Аз казвам, добре, колко да високо изобщо мога да се кача? Някой да ми... толкова високо. Добре, ще дойде след малко, трябва да направим нещо. Що бях заед? Часовника. Тати, моля да играем вместо мен. MI6